че разширява сухопътната си операция вътре в ивицата Газа. През цялата вечер се чуваха изключително силни експлозии и взривове в Газа Сити. А преди малко дойде съобщението от израелската армия. Говоря за официалния бюлетин, който идва всяка сутрин и е изпратен до медиите. В този бюлетин се казва: Ето ни отново след рекламите. Днес е 21-я ден от войната между Израел и Хамас. Специалните ни пратеници Петър Нанев и Красимир Първанов ни правят свидетели на всичко най-важно от горещата точка в Близкия изток. Увеличава ли се напрежението в района и наближава ли моментът за сухопътната операция на Израел? Отговорите търсим сега от Петър Нанев. Здравей, Пепи! Добро утро, Митио. Добро утро и на Бесте. Меко казано е дали се увеличава на напрежението в региона, тъй като снощи около 20 часа израелската армия съобщи, че разширява сухопътната си операция вътре в ивицата Газа. През цялата вечер се чуваха изключително силни експлозии и взривове в Газа Сити. А преди малко дойде съобщението от израелската армия. Говоря за официалния бюлетин, който идва всяка сутрин и е изпратен до медиите. В този бюлетин се казваше, че през цялата нощ Израел е нанесъл 150 удара върху подземна инфраструктура в Газа. Подземна инфраструктура, за която израелската армия твърди, че се управлява от Хамас, че там са бойците на Хамас. За да придобиете представа за какво става въпрос, 150 удара върху подземна инфраструктура означава, че израелските сили са използвали така наречените проникващи бомби, които първо проникват дълбоко в земята и едва след това експлодират. Сега тук е много ключов момента дали Израел не играе хазарт, тъй като прекрасно знаете, че има 229 заложници, чиято локация и местонахождение не се знае, или пък Израел има конкретни доказателства и солидни разузнавателни данни, така че когато използват тези бомби за дълбоко проникване, да не пострадат заложниците. Казах ви в началото на включването, че през цялата нощ се чуваха силни взривове и експлозии по време на тъмната част на денонощието. Освен това чувахме много хеликоптери, нещо, което не е характерно досега, не беше характерно досега. Хеликоптерите бяха с изключени сигнализации, т.е. можем да направим заключението, че пилотите са използвали уреди за нощно виждане, нещо пък, което се използва само когато тези машини и войниците работят на бойна мисия. Другото нещо, което се случи през нощта, е, че Общото събрание на ООН с 120 гласа за призова за незабавно примирие и спиране на огъня, по-скоро спиране на огъня и отваряне на хуманитарен коридор. Любопитното тук е, че Западът се раздели. Съединените щати гласуваха против, Великобритания гласува въздържала се. За обаче гласуваха Франция, Белгия и Испания. Благодарим ти. Това беше Петър Нанев от горещата точка в Близкия изток. След като, припомням, израелската армия съобщи, че, цитирам, разширява наземните си военни операции. Желаем им успех, както на Пепи Наев, така и на Краси Първанов, нашия оператор там, нашите пратеници. А за новата война